Продължаваме с рубриката под обсада. При мен вече е подполковник Николай Марков, бивш служител на НСО, за да си говорим за това как са ползвани службите по време на мандата на Георги Първанов като президент. Пък ще направим препратки към днешно време. Ето, например, последните събития около Георги Първанов, Народното събрание създаде временна анкетна комисия, запознати се за случая, за проучване на дейността на президентската институция по упражняване на правото на помилване, по опрощаване на несъбираеми държавни вземания и така нататък. Като интересното там е, че председател Яне Янев, който помни, че спаси преди 2 години Първанов от импичмент, а в същото време и поиска оставката на Бойко Борисов. Другите членове са от ГЕРБ и от Синята коалиция. И опозицията, даже в лицето на АТАКА, определиха това като бутафорна комисия. Нека започнем с това, че в България има един анекдот, който казва, ако искаш да скриеш нещо, направи комисия. Парламентарните комисии отдавна са се изразходили като инструмент. Действително България е парламентарна република, но тези комисии във времето не са показали своята ефективност. Защото, например, имаше действаща комисия антимафия, ако си спомняте. Да знаете уличен мафиот. Или, примерно, за разследване на дадено нещо, престъпленията извършени от предишни управници. Вие да си спомняте някой да е разобличен от тия комисии и да се знае кой какво е крал и правил. А всяка ново правителство идва с такава заявка, което е най-интересното. Така е. Тези комисии са политически инструмент за политически игрички. Те по никакъв начин не касаят българското общество. Защото те не са резултатни. Ако някой е извършил нарушение или престъпление, има органи, които разследват тези неща и се произнасят. А ако трябва да си извиваме ръцете като политически партии, за да постигаме определени гласувания, да кажем, или някакви икономически интересчета да си прокараме, това е друга тема. Да, още по-интересното е, че Георги Първанов на една пресконференция така напрегнат каза, това е нов опит за импичмент. Какъв импичмент, след като председателя е човека, който го спаси от такъв? Просто около делото Октопод продължаваме едно, защото интересно стана около президентската институция. Направо плашещо. Около делото Октопод, да речем, отново се направи връзка между Първанов и Алексей Петров. Тая връзка направи Атанас Атанасов. Спомена се за политически чадър над Петров. Вие в интервюта казвате за това, че НСО служило на човека Първанов, не на президента. Хората, знаем за хора преминали от другата страна, от НСО са преминали към престъпни групировки. Общо взето групировките ги ползват за банка, кадри и въобще. Какво се случва с това президентство? Защото така се умешаха нещата и вече не знаем кой е Октопода всъщност. Вижте, в България просто нещата се, как да кажа, не знам дори точната дума, която да употребя, защото се случват отвратителни неща. В България съществува много отдавна мафия. Организираната престъпност е ниско ниво, с което се занимава МВР. Във всяка държава има организирана престъпност, наченки, както и битови престъпления и всичко друго. В България има мафия. И признака на мафия е това, че организираната престъпност, хората от организираната престъпност се имплантират в държавната власт. Те са едно. Това е проблема. Този съд, който беше направен в България, не беше направен случайно специализиран съд. Той имитира свръхпрокуратурата, която е в Италия. Казвам имитира, защото са много далеч от тези хора, от тези професионалисти в Италия. Ние сме още на ниво, имаме ли мафия в България или нямаме. Ние още се чудим, въпреки че ето и народа го казал, вече мафията си има държава. Президентски съветници бихте ли ме подсетили, които се разстрелват по улиците, в коя държава става? В арабските държави не съществува такова нещо. В България има 2 убити на улиците. Единият се возеше с брониран автомобил на НСО. Как се преплитат само нещата? А още по-плашещото е, че когато кадри от НСО преминат от другата страна, въпреки че страните малко се губят,
запазва ли се връзката между тези бивши кадри, които са вече в мафията, да си определим, с НСО? Изтичане на информация. Може ли да се получи? Всички професионалисти, които се готвят от всички системи, не само от НСО, от всички служби за сигурност, те са в организираната престъпност и в мафията. Те са самата мафия. Разбирате ли ме? Например, престъпници, които вие смятате, че трябва да бъдат осъдени, защото са знакови фигури на организираната престъпност, те имат агентурно минало и всъщност са държавни служители. Те са на работа в организираната престъпност. И то не е под прикритие, да се казва. Някои са и под прикритие. Жалкото е това, че контрола, който трябва държавата да осъществява всъщност върху тези неща, е изтърван много отдавна. Защото държавата позволи да се натрупат много големи капитали в частни ръце, в хора с престъпно мислене, които капитали в момента нито един, който дойде на власт, не може да се справи с тях, защото те са безскрупулни в защитата на тези капитали. Те убиват безскрупулно и са готови и те ще продължат да убиват. Ще има още политически убийства. И те няма да спрат. Те няма да спрат, защото самите хора, които са от другата страна, те вярват, че са работили за България и за държавните и национални интереси и са предадени. Това е жалката картинка в България, която аз смятам, че защото познавам хора, които са от другата страна и знам, че те имат агентурно минало, те са хора от бившата държавна сигурност, те имат ангажимент към държавата, който е неформален ангажимент към държавата и знам, че те извършват престъпления към момента, който си говорим ние с вас. Тъй като да, вие преди време казахте, че НСО и Националната разузнавателна служба, те всъщност са ползвани от политически и олигархични кръгове. Вижте, имаше в същото време, ето Бойко Борисов Промяната не пожела да посегне към НСО по време на мандата на Първанов. Той му каза, няма да закачам, докато Първанов е президент. Вие си спомняте един служител Устинов, Пламен Устинов, да, който е един от свидетелите по делото Октопод. Той ясно излезе и каза, че от началото на службата си в НСО той е бил дясната ръка на Алексей Петров, включително и получаване на задача за убийството на Гриша Ганчев. Това не го казва друг човек, а самия Устинов. Да. Според вас, ако Устинов по един или друг начин е предприел този ход официално да го заяви това нещо, колко са хората, които въобще не са си го признали и са още вътре? А не се ли притеснявате? И вие, господин Устинов? Аз не се притеснявам, защото, както виждате, аз имена на този етап не употребявам. Но аз ги знам. Аз знам всичките, които работеха и всички, които са свързани с тази организирана престъпност. Дори знам досиетата, къде се... Има информация в МВР събрана за тях и в прокуратурата и в момента те се прикриват. И те се прикриват, за да бъдат използвани, за да продължат да бъдат използвани и манипулирани в полза също на определени кръгове. А защо господин Борисов е казал, че да не се пипа НСО? Нямам представа. Мисля, че на този етап не знае какво върши в тази посока. Много са неяснотите. Наистина и около него. И да продължим разговора в тази насока и за политическите убийства. Казвате, че ще има още за политическите репресии. Ето, преди време казахте, че са неправомерно следени, подслушвани политически лидери. Един от тях е Волен Сидеров. Кому е нужна тази информация? И как смятате да я ползват? И как се е случило това нещо? Нека ви отговоря риторично. Кому беше нужна информацията, която беше изнесена в публичното пространство на разговора между премиера Бойко Борисов и президента Георги Първанов за Мишо Бирата, вече покойник? Но и там вече покойник в хотел. Нека да оставим това Да. Просто кому беше нужен този разговор и кой го направи? Знаете ли, говорих си с... Това СРС ли е според вас? Много е странно, че премиера не може да бъде подслушан просто така, нали? Вие виждате,
че тази тема трябва да приключи много бързо, защото в една държава, в която премиера се подслушва, независимо дали е чрез СРС или по други начини, ние с вас нямаме никаква сигурност. Аз не знам за каква стратегия за национална сигурност се говори, при положение, че жертвата и то в публичното пространство предоставена е самия премиер. Но така може да се оказа политически натиск над него. Това е основата. Беше заметен този случай, все едно не се е случил. Това не се знае защо. Има заметен. Произнасяне вече на съда в тази посока. Те търсеха кой е изнесъл държавна тайна. Това ли е важното? Не. Но това е техника юридическа, чрез която се прикриват определени неща. Но по-важен е извода, който може да направим, че в тази държава, след като министър-председателя може да стане жертва на такова нещо, никой не е в безопасност. Аз винаги съм давал пример с начина, по който се охраняват олигарсите в България. Те имат средства за защита и информация по-голяма, отколкото всеки един държавник, който се охранява. Те имат техника, която е забранена за ползване. Те ползват устройства, които могат да послушат всеки един разговор. Дори ние с вас какво си говорим. Естествено от гледна точка на охраната. Но вие разбирате, че когато дадеш власт и пари на хора, които са неблагоразумни, те могат да я ползват във всички посоки. В момента смея да твърдя, че държавата не става въпрос за това правителство, а става въпрос през целия преход. Държавата никога не е могла да контролира своята организирана престъпност и тя влезе в нея. Тя проникна в нея и стана нейна същност. Всички последствия, които виждате, е вследствие на тази мимикрия, която се направи и на това, че никой ясно не го заявява, за да може да се направи политика. Политика е необходимо в друга посока. Нали знаете, че всички тези неща, които ги говорим, има и книги по това, всички връзки се отправят към бившия апарат Държавна сигурност. Той ли диктува в днешно време кой какъв да бъде в политиката? Държавна сигурност като апарат не съществува. Не съществува, но хората, които са там, са запазили позиция. Методите са абсолютно в действие и са същите. Проблема е контрола на едни пари. Става дума за огромни пари, които бяха източени от държавата България. Те са в банкови сметки в други държави и в офшорни фирми. За съжаление има и европейски държави, които знаят това, къде са парите. Примерно за Австрия, където се говори, че са червени. Но става въпрос за много големи капитали, стратегически капитали за държавата. Хората, които се използват по един или друг начин тук, за да оперират с тия капитали, са хора, които имат принадлежност към бившата държавна сигурност. И принадлежността им се изразява в това, че в момента те са манипулируеми, т.е. те са управляеми. Тази информация, която има за тях като агенти на държавна сигурност се крие, ги прави зависими от определени кръгове. В по-голямата част те са престъпни групировки, а от друга страна са интереси на друга държава. Не искам да уточнявам умишлено коя. Но тук, ако забележите, се прокарват определен тип политика на определена държава и европейския поход на България, който декларира преди години, просто има за цел да бъде обърнат в друга посока. И това е апарата на държавна сигурност, бившия с методите им, плюс партията БСП. Още повече, че и вие казахте, че всъщност служителите, които са занимавали с лична охрана, в НСО са попълвали доклади. Бланката аз им е предал, да. Да, бланка за човека, който съответно са охранявали и возили. И това се е случило и с европейски представители. Това е което, бланката с европейски представители е това, което може да се докаже. Разбира се, може и друго. За съжаление, аз нямам нужната власт, за да бръкна и да извада доказателствата, такива каквито са. Само знам, или пък мога да ви подсетя да кажем, че в момента 17 души, които са с принадлежност към държавна сигурност, са всъщност управленческия материал на НСО. В момента. Имената им висят в комисията на стъклото, на комисията по досиетата. Но те все още са там и все още управляват тази служба. Същото е в разузнавателната служба, т.е. двете служби, които се движат без закон, умишлено, за да могат да бъдат използвани от определени кръгове по определени начини. И този
подход, който направи господин Плевнелиев като президент, да отзове посланниците, които имат принадлежност към държавна сигурност, аз го приветствам. Странно е, обаче, ако той има забележки към тези хора, които аз също имам, като гражданин, странно ми е поведението по посока националните служби, специалните, в които апарата, който беше възстановен и реабилитиран от Георги Първанов, защото той самия такъв с 2 законни имена, той възстанови целият апарат и реабилитирана държавна сигурност в службите. И странното е поведението на правителството, на мълчание и на някакво овчедушно съгласие с това, което виждат, вероятно водени от някакво блаженство в момента като власт, без да осъзнават какво ще им се случи много скоро. Ама защо да е странно, всъщност, като се замислим? СРС, с разговор на премиера в публичното пространство. Службите ни се ползват, вече го установихме, от финансови политически кръгове. Ами, това правителство прави ли разлика, всъщност, ако така се нареждат нещата? То не е ли, може ли и то да е наредено от същите тези структури? И всъщност странното поведение да е оправдано. Не мисля, че това правителство е свързано точно с това. Мисля, че беше изненада. Това е личното ми мнение обаче. Но хватката, в която попадат, е същата. Защото в крайна сметка политика се прави с пари. Това е истината. Ако не управляваш никакви пари, ти не правиш никаква политика. България е една ограбена държава. Ограбена. И тези пари, тези хора, които са ограбвали тези пари, не се преследват наказателно. В момента в цяла Западна Европа има вълна от преследване на хора от комунистическия режим. Например, 1000 издадени присъди затвор, ефективно влезли в сила в Германия. В Унгария от 1 януари в Конституцията им се вписа без давност за извършени престъпления на хора, свързани с комунистическия режим. Тоест, ако се намери където и да е по света средства, финансови или други механизми или начини, които са практикували, които уличават дадено лице, български гражданин, че тези пари той не може да докаже откъде са и може би имат произход от България, те биват конфискувани от държавата. В Румъния нещата, знаете ли колко са по-напред, отколкото в България в тази посока. Ние в момента, нашето ниво, искам да направим една снимка с вас, на какво ниво сме. Ние сме на ниво Конституционния съд да се произнесе дали картончетата, които просто да извадим имената на хората, които имат принадлежност към държавна сигурност, ще урони достойство им, честта им и човешкото им качество да съществуват. Вие разбирате, че ако продължаваме по този начин, просто няма да стигнем до никъде. Още повече, че в момента има определени документи, които ще излязат в четвъртък от мои приятели от чужбина. Защото аз ще организирам такава кампания, от която да стане ясно за българските граждани за какво става въпрос. Но ще излезат документи, от които ще бъде видно, че правителството в момента крие неодобрението на европейските структури, работата на комисията и 4 члена отвътре са поставени под въпрос. Това писмо няма бял свят в България и не се вижда, но много скоро то ще излезе и ще разберат хората, че това, което се прави, това, което се декларира за открита политика, за честност и за публичност и за участие на всички граждани в политиката, което е едно много хубаво пожелание, то всъщност е един, един блян на българина и едно средство за предстоящите парламентарни избори. Едва ли българите се заблуждават вече, че дори законите се вкарват през депутати с оглед на демокрацията уж съществуваща, иначе се пишат другаде. Закона, само тук искам нещо много важно да ви кажа. Закона за досиетата, който сега действа и който ще бъде кастриран в Конституционния съд за втори път, не че той е съвършен,
е сътворен от тройната коалиция. БСП. Не ви ли е странно агентите на БСП с президент Гоце да си разкриват и да си пишат закон, по който те ще се разкриват самите? Вие разбирате ли защо ние нищо не сме научили? Ами сега ще ви кажа още един странен случай, след което пак да се върнем към реформите. За странно разследване. Ето случая с убийството на Мирослава в Перник. Сестрата го каза. В телефонен разговор Мирослава казва, има замесена полиция, отвлечена съм. После писмо е получено. Сега направиха анкетна комисия от ГЕРБ, любимите ни анкетни комисии, както се оказа на двама ни, които да разискват работата на Цветан Цветанов, на техния шеф. Какво да очаквам от тази анкетна комисия? И най-интересното е, че полицейското насилие, то не е важно в случая. По-страшното е, тези думи има замесена полиция. И това, тези нерегламентирани отношения между НРС и НСО, съществуват ли по отношение на други институции и структури в държавата? Вижте, аз някъде около 12 години от професионалния си живот работих в Народно събрание. И хора свързани с Народно събрание. Искам да ви кажа, че там нещата са далеч по-тривиални. Например, създаването на една комисия предполага финансови надбавки над хората, които участват в тази комисия. Всички знаят, че тази комисия няма да стигне до никъде. Просто там стоим за едни пари да си вземеме, да си разделиме след определено време, след една година, примерно, работа на тая комисия или подкомисия, и с това да се приключи така наречения обществен интерес. Всичко е в благото на обществото и за благото на обществото. Но покри ли се нещо около случая в Мирослава с тези сензации за полицейско насилие? Относно полицейското насилие, аз мисля, че това е друга тема. Но това, което касае случая Мирослава... То покри просто случая Мирослава. Но това, което касае случаят Мирослава, просто това показва безсилието на държавата да се справи с, как да ви кажа, с елементарни неща. Защото начинът, по който беше допуснато самоубийството на един от главните заподозрени, то всъщност постави въпроса за професионализма на МВР и в МВР. Странно е как много въпроси са. Как, защо той ще изключва алармена система? Много са въпросите, разбирате ли, това е обществената нагласа. Но в основата стои непрофесионализма, за който говоря, на всякакви... Ще си позволя да ползвам един израз. Овчари. Овчари, докарани от всякъде и наслагани в специални и всякакви други служби, единствено с цел да обслужват интересите на определени кръгове. Важно е държавата да бъде слаба, престъпността да бъде силна. Това е най-важното. В престъпността са всички професионалисти, интелигентни и знаещи хора, а всички некадърници се имплантират в държавните институции, държавната власт. Най-страшното е това, което чух за местен полицай. И някак си остана в страни, така, в периферията, около полицейското насилие. Най-страшното е, че утре може да говорим за вас. Да. По същия начин. Добре, благодаря ви за това гостуване. Иначе разбрахме. Реформи нещо не се получават в НСО и към днешна дата. Така че разчитам, че ще гостувате и за напред, защото оставихме темата за Росен Плевнелиев, да речем, че той споделя мнението на премиера Борисов. При Росен Плевнелиев има внесен от мен документ. Ще очакваме тогава развитие. Ще поканя. И този санитарен минимум от време, който е необходим, да го прегледа и да прецени и да се изкаже, аз ще го дам с удоволствие и ще чакам решението. Благодаря ви за поканата. Благодаря и аз за това гостуване.